Концертът се състоя в читалището на село Баниска. Той се провежда на всеки 5 години и днес беше открит от директорката на основно училище Христо Ботев, Венета Димитрова. Песни и танци представиха възпитаници на училището, както и деца от местната детска градина. Изключително ми е приятно, че присъствам на 140 годишния юбилей на училище Христо Ботев в Баниска. Щастлива съм за това, че училищата, средищните училища в малките населени места от типа на село Баниска са малко за цялата страна. Щастлива съм, че успяхме да съхраним това училище, да има достатъчно деца и се надявам искрено дълги години да продължи и да честват още много юбилеи. Училището в Баниска все повече се превръща в емблематично за района, тъй като е едно от малкото селски школа, които все още съществуват. Голяма част от училищата по селата в Русенска област са затворени или подлежат на затваряне.